Да. Започваме лайфа. Здравейте, приятели. В момента съм с, както ви обещах, ще направим един разбор на случващото се в Норвегия, тъй като от някои хора бяхме обявени едва ли не като психично болни, че се страхуваме от нещо като лов на вещици, че едва ли не случващото се в Норвегия няма как да се случи в България. Че едва ли не всичко това е плод на нашето въображение или на страховете ни. Затова сега съм в момента с човек от кухнята, човек, който живее в Норвегия вече 11 години и разпространява точно случаи за отнети деца и проблеми, които хората са имали с Барневерн. Барневерн е организацията, която отнема деца, социалните, така наречените социални служби в Норвегия, които станаха популярни и в България, след като станаха известни доста случаи на българи, живещи и работещи в Норвегия, на които са им отнети децата по анонимни сигнали и въпреки, че са доказали техната правота в съда, в последствие тези деца не са върнати. Искам, надявам се на хората да вникнат в този разговор и особено в обстоятелствата и в фактите, които ще бъдат изнесени, за да стане ясно на обществото, че тази стратегия за детето е всъщност един опит за внедряване на този начин на действие на социални служби, чрез анонимни сигнали, чрез отнемане на деца, без връчване на заповеди и без реално абсолютно никакво право на защита на тези родители. Тоест това е един опит да бъде унищожено традиционното семейство, нещо, което нашата организация, Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, многократно е водила борби, войни и отделни битки, които сме печелили и ще продължаваме да печелим. В България това нещо ние няма да допуснем да се случи. Затова сега ще ви запозная с Валентин Желев. Това е човек, админ на групата Българска общност в Норвегия. И създател на тази общност. Виждате неговата тениска. Той може само да ви разкаже каква е тази тениска, какво изразява и след това да ни разкаже какво случва и в Норвегия. Ние сме... Така, първо да се представя Валентин Желев, както каза Петър Низамов. Аз съм създател и админ на групата Българска общност в Норвегия, която всъщност започна да разпространява всичката информация, която изливаше в свободните норвежки интернет медии. И следствие на това българското общество започна да бъде много добре информирано и като последна реакция всъщност е тази активност, която се създаде около отхвърлянето на стратегията за децата 2019-2030. Когато започнахме нашите протести и нашите пресконференции, ние направихме един вид тениска, на която пише, че Норвегия краде български деца. След това този дизайн ни го пратиха наши съмишленици, които бяха отпечатали такива. Имаме и още дизайн и най-вероятно сега ще направим и дизайн за стратегията на... Това означава, че Норвегия... въоръжена полиция... Точно така, въоръжена полиция... Изпраща в тайни местоположения деца всеки ден. И Норвегия не е безопасна за семействата. Точно така. Да. Ами, искам да ни разкажете това, което си говорихме и в предварителния разговор. Всичко това е остава наживо, всичко ще стигне до много хора. Тук при нас няма никаква цензура, ние се борим за една и съща кауза. Искам да ни разкажете как е по-сложно да действа Барневерн, тази организация, как отнема деца и... какви са процедурите и възможностите да бъдат върнати деца и колко случаи има такива на върнати деца и колко на отнети. Да. Всъщност в тази си форма Барневерн е създадена около 90-те години на миналия век
като тихомълком, както тук прокарват Истанбулската конвенция и стратегията за децата 2019-2030 и предната, която е била с протести около 2010 година, 12-та, тихомълком са прокарали този закон, следствие на което започват да оперират като социални актьори на пазара, фирми като Хумана, като Алерис и други такива, и постепенно завладяват пазара, като сега в момента около 75% от социалните услуги в Норвегия се извършват от частни големи актьори. Тук говорим за някакъв пазар, аз което искам точно да така уточним, което е доста интересно. Това са акционерни дружества, които са... Тук говорим за пазарна икономика реално. Търсене на печалба, т.е. това е едно средство за придобиване на печалба, за увеличаване на приходи и така нататък. И то не е каква да е печалба. Тук говорим по последни статистики от 2016-2017 година се оказва, че пазара на социалните услуги като печалба, като възвръщаемост на средства има вече около 23-25% възвръщаемост, което е много повече, отколкото пазара на петрол, който е един от най-големите в Норвегия. Се ти кажа, че е доста печеливш бизнес. Това е по статистика норвежка, нали? Това не е измислено от мен. Всеки може да влезе в официалната статистика на Норвегия и да види. И всъщност тези фирми оперират на световните фондови борси, като такива като нали, търговски дружества акционерни и съответно акциите им се котират там. Тоест тук говорим за търговия, за пазар, абсолютно, за пазарна икономика, въобще неща, които са закони, които важат за разпределението и за обмена на стоки. А не както е в социалните услуги, когато би трябвало интереса на децата да е на първо място и да е водещ. Точно. А не интереса към печалба. Ще ви кажа, че в новогодишното поздравление, така, изказване на Ерна Солберг, тяхната министър-председателка тая година, беше акцентирано основно върху това, че норвежките жени трябва да почнат да раждат повече деца. Защото следствие на услугите на Барневерн за закрила на децата и вследствие на това, че голяма част от норвежките семейства и съответно и тези чужденци, които живеят в Норвегия, започнаха да се изнасят от Норвегия. Да, то и същото нещо се наблюдава и в Германия за Унгария. Да, чужденците също започнаха. Норвежците бягат в Тайланд, бягат в, на, къде ли не, когато имат възможност. Нали? Сега, не всеки има възможност да смени местожителството, нали? Но тези, които остават да живеят в Норвегия с децата, са потенциално заплашени. По принцип, нали, говорим. Искате да кажете, че това е нещо като един вид душманин на норвежкия народ, както и на гостите на норвежката държава. Да, може да се каже, да, може да се каже, защото аз ще дам само едно сравнение. Не знам, днеска мислех да проверя точно колко е бюджета на някой наш голям град, но ще кажа, че за 2019 година бюджета на норвежката служба Барневерн е 50 милиарда крони, което за евро се дели на 10, а за лев са... 50 милиарда, 5 милиарда. 5 милиарда евро. За една малка държава, бюджета, не е малко, тя не има голямо население, тази държава. И аз съм правил съм една сметка, понеже тя е 5 милионна държава. Малко от България като население. Да, ако приемем, че 3 милиона работят и изкарват брутния вътрешен продукт на държавата, това означава, че аз като работиш в Норвегия, всяка година или за тази година ще платя около 20 000 крони, около 2000 евро, за да спонсорирам кражбата на деца в Норвегия. Реално, да, да. Обществото си спонсорира душманина. Така излиза. Защото тези пари те не идват от Господ. Вярно ли е, че държавата го финансира това нещо на основата на отнето дете? Тоест, те получават тяхното финансиране, но на бройка на дете на отнето. По принцип, той е общ бюджет, в който влизат бюджет към социалните
към общинските служби, отделно бюджет към частните актьори. Социални... Точно така, услуги, частни социални услуги. Част от бюджета отива и за полицията, която съпътстващо, нали, действа във връзка с Барневер. И в тая връзка това е една огромна сума, която трябва да се възпроизвежда, защото тези хора, те са там назначени, те работят. Те трябва да продължат да работят, за да получават заплати, което означава, че трябва да продължат да отнемат деца или най-малкото да заплашват хората. Примерно, при малко си говорихме за начина, на който се действа, за някакви анонимни сигнали, непроверени, веднага се предприемат действия, взима се детето без направо от училище, без да знаят родители къде отива, какво остава пълна неизвестност. После дори да докажат в съда правотата си, последствия не са връщали лица. Това... Сега аз ще разкажа един последен случай, в който аз помогнах на едно наше българско семейство с логистика, всъщност, нали, не е физически, но помогнах на това семейство да се осъзнае и да действа много бързо, за да излезе от Норвегия и да се спаси детето. Няма да цитирам нито места, нито имена, просто ще разкажа с неопределена форма. Значи, българско семейство живее в Норвегия, детето е на 4 години, в детската градина, малко по-палаво, бутат се, дърпат се, пада някаква масичка, удря му пръщето, пръщето му се подува, вечерта отиват на лекар. Извинете. Лекара преглежда детето, казва всичко окей, така, назначават му лечение. След няколко дена бащата го викат в детската градина и казват така и така, тук какво се е случвало с вас. Там вече има и социалните служби хора. Какво се случва за вашето дете? Това е, да. Това е нещо, насилие, не знам си какво това е. Той казва, не бе, няма такива работи, нали, това. И в пълен шок, нали, бащата. И всъщност оттам нататък нещата се развиха много бързо, защото той имаше достъп до нашата група и до нашите публикации чрез неговите родители. Консултирал се е с родителите си и те са го насочили към мен. Той ме намери, обади ми се, свързахме се още същата вечер. А те бяха отнели детето, така ли? Не. Детето не е отнето. Все още, нали? Обаче, когато се свързахме, той ми разказа историята. Каза ми, че е бил на първа среща, каза ми, че там някакви планове се ще ли да правят после, нали, да ги викат пак едно друго. И аз всъщност му казах, виж какво, това, което ми разказваш, аз го знам без да ме... Понеже е имало много други такива случаи, нали, когато се почва така и свършва страшно. Затова, нали, му казах, ако искаш, му послушай, ако искаш, направи това, което ти мислиш. Нали, ходи, посрещи, насам, натам. Какво го посъветвах? Да. И аз му казах така. Сега, от тук, както си говорим, затваряме, сядаш с жена ти, приказвате си, слагате малко багаж в колата, колкото да изглежда, че отивате на туризъм, газ към Швеция, от първото летище в Швеция вземате самолет и прибираш жената и детето в България. След няколко дена се чухме, всъщност аз му се обадих, защото не знаех какво се случва. Възможност е бягството към една държава, която са води като най-ниско развитата в Европейския съюз, но явно в социалното дело сме доста по-напред към защита на традиционното семейство. Разбира се, защита на децата. Разбира се. Защото те реално трябва да бягат от Норвегия, за да се спасят в България. Те са приготвили да си купуват там къща, да се установяват за постоянно и така нататък. И вика, се сипаха ми живота с това нещо. Но когато се чухме след това и в последствие, защото той се върна обратно в Норвегия сам, за да си довърши тук нещата, и там след това вече смени мястото, където да живее. И човека каза, аз
съм ти страшно благодарен, че те послушах. Ако не те бях послушал, тия с лицемерните усмивки така щяха да ме завъртят във въртележката, че нямаше да се усетя кога ще ми вземат детето. И де факто, че, нали, това е един от случаите, в които съм помогнал. Да спасете. Те са, случаите са много, даже... Може да разкажеш някой по-скъв случай... драматичен случай, защото хората не вярват на това. Иска да ме изкарат едва ли не, че ние се борим с вещици в момента, които ни съществуват. Едва ли не, ние си измисляме врагове в нашето съзнание или в нашето въображение и почваме да се бием с мечки, които ги няма в действителността. Затова е добре хората да чуят какво реално се случва в Норвегия и да знаят, че тази стратегия бъдетето е финансирана от норвежкия финансов механизъм. Точно. Тоест тези пари, които се получават от норвежкия финансов механизъм, трябва да бъдат оправдани, свързани с целите на този норвежки финансов механизъм, а норвежкия финансов механизъм е този, който финансира Барневерн. А сега слушайте какво е Барневерн, как действа Барневерн. Затова искаме да чуем и няколко такива случаи, да ще ви разкажа един случай. Аз знам, случай, че имате много такива случаи. Няма да може да чуем всички. Ще разкажа един случай, но той не е излизал в медиите. Едно наше момче, наше българско семейство, турско семейство е, нали, български турци, те дори не са ми се обадили, но поне са в групата ми, са чели публикации. Да. И когато става техния случай, при тях случай е, че детето е било с малко наднормено тегло. И започват да го викат пак. Да. Институции да му назначават. Взимат ли му детето? Не му вземат детето, обаче проблема е следния. Значи, било е заплашено вече детето от вземане. Той многократно са го викали, карали са го там разни доктори, психиатри, психолози, нали? И той е бил много наплашен и в един момент решава, че няма да стоят повече там, грабва го с жена си и пък около Коледа и аз изчезват в България. Тоест реално единственото спасение е бягството. Да, ето вижте сега за какво става въпрос. Значи, ако тук имаме дете с наднормено тегло, няма да бъде обект на социалните служби. Разбира. Той ще бъде обект на здравни някакви здравни служби, да речем, ще го пратят на да спортува или там нещо друго, нали, да го изследват метаболизма и някакви други неща. И се каже, че се смучат от пръстите и причини само и само да се отнимат тези деца, за да могат да се взимат тези пари. Защото това реално си е един пазар и една търговска организация, която дори присъства и на фондовата борса като акционерно дружество и се разпределят акции, дигат се, падат, хората печелят, играят на борсата с техните акции. В тая връзка искам да кажа, че когато отнемат едно дете или когато примерно вече има заведена преписка по някакво дете, сигнал, интереса на общината е не да го прати в общинска служба, нали, в институция, а да го просто да го отнеме и да го прати в приемно семейство. Тогава ангажимента на общината отпада. В противен случай, когато, нали, но тя получава някаква форма на заплащане за това, че това дете вече е при приемно семейство. Когато обаче детето е отнето и е вкарано в институция, тогава това дете се поема от комуната. И всъщност за комуната това е, регион, това е харч, както нашите области. Общината. Да. И това е един харч, нали? Да. От който комуната няма никаква полза. Тоест те трябва да се отделят от бюджета. Точно така. Ясно, разбирам. Тоест те пак всичко е свързано реално, с печалба. Да, реално интернета ми е слаб, бих отворил тук да ви покажа обява, например, на за среща на приемни семейства. На службата, която е по приемните семейства. Значи интересът е много голям. В последния клип, който гледах, пише, че в момента 300 деца в Норвегия чакат новите си приемни родители. Значи те са пратени по институции. Какво би, при малко си говорим за официалната статистика на ден, като отнети деца,
казали, споменахте една цифра, каква е? От няколко години 365 дни има в годината, от няколко години долу-горе 5 до 6 деца на ден сменят биологичните си родители с други. Биват отнети от техните биологични родители. Да. Дали ще отидат в институция или при приемни семейства е отделен въпрос. Въпросът реално са отнети. Да, въпросът е, че между 1500 и 2000 деца годишно в Норвегия се отнема. Тоест, това е официалната статистика, но тъй като при малко си говорихме и за цензурата в Норвегия, която е на по-високо ниво, отколкото в България, вече може да си правите направите изводи, че каква е реалната цифра на тази статистика. Защото това е само официалната статистика, която се изнася от удобните медии. От статистическия институт. Още повече от държавната ни институт. Да. Когато говорим за сравнение България и Норвегия по отношение на медиите, аз тук ще кажа, както го казвам на много хора, с които се срещам. Ето защо, примерно, не може да намерите в интернет случай, че на бар Невер на отнетите деца, защото ме има медийно затъмнение по-голямо, отколкото в България. Точно така. В Норвегия големите медии са под контрола на правителството, държавата, службите и така нататък. Аз съм се опитвал лично по случаите за бар Невер да отида в тяхното БНТ. Да се каже. Да. Националната телевизия. Да. Понеже има офис в моя град, и аз съм се опитвал поне 4-5 пъти да отида там и да исках да направят интервю. Казаха ми, че ти си много умен. Вика, ти много разбираш, ти вика, си много навътре в нещата. Викам, да, затова искам да направим интервю. И той ми каза, ми добре, ще питам шефа. И го пита, и явно не му разрешиха да направи интервю. Разбира се, това е против държавната политика. На всички, които гледат това видео, искам да кажа, господа и дами, в България свободата на словото е на такова високо ниво. Ако Норвегия излезе, ако в Норвегия излязат истинските данни за това, което за медиите, за цензурата и така нататък, Норвегия ще е сигурно след Сомалия. И така, друг случай, сега ще го разкажа, той има продължение. Сега стана въпрос за случай, където единствената възможност на хората е била да избягат, преди да отидат на срещата с бар Невер. Защото това е се стигнало след многократни случаи на отнемане на деца, които не могат да бъдат върнати. Ще ви разкажа случай от кухнята, де-факто от моя живот, нали, да. Премесен с моя живот. Случая на моя работник Драган Милошевич. Аз имам газ станция в Норвегия, която съответно пък аз пострадах. На мен една фирма ми открадна собствеността, фирмата. Това е тема на друг разговор, но той човек работеше при мен. В известен период работеше при мен. Познаваме се от доста време, защото той говори сръбско-български, има контакти и с други българи. Та неговите деца, случай е следния, той живее с норвежка, има три деца от нея, двете са близнаци, които са по-големи, има и един по-малък близнак. И всъщност имал е проблеми с съпругата си. Нехен си е въпросът какви са проблемите, но става така, че четирите деца се развеждат и са да ги дава на майката. Обаче майката живее в съжителство с някакъв норвежец, който тормози децата. Децата започват да бягат от къщи. Поне живеят на север, в най-северните градове на Норвегия. Децата излизат, гонил ги навънка при минус 20 градуса, боси и без якета. Ходили са да се стоплят в близкия супермаркет, след което следствие на тия неща хората ги виждат. Вероятно някой е подал сигнал или пък служителите в магазините. И нещата опират до бар Невер, при което бар Невер решават да отнемат двете деца, близнаците, да ги отнемат от майката. Съответно вървят и дела
Но не ги дават на бащата. Не. Децата искат при бащата. Той има друг родител, обаче не ги дават при него. Един не е способен, но не ги дават на другия. Просто ги взимат. Те под претекста, че той... Искам да уточня, че в българския закон за закрила на детето, когато се отнеме дете, когато има риск за дете, първото нещо, което законът повелява, както е по сегашния закон, преди да приемането на тази стратегия, е да бъдат предоставени на роднини на родителя, който се, при който децата са пред риск. Само при нотариално подписана декларация на тези, на тези роднини, че се отказват да поемат грижите за тези деца, само тогава тези деца отиват при приемно семейство. Така е българския закон. А в Норвегия виждате, че дори и на другия родител не се дават. И ще кажа сега защо и ще видите каква смешна причина. Значи Драган Милошевич е религиозен човек, не е някакъв фанатик, просто чете, ходи от време на време там в местните католически общности на служби. Не мога да кажа, че намирам в него някаква форма на фанатизъм религиозен. Понеже аз го познавам по-отблизо и ние сме сходни, деца казвам, менталитети. Няма нищо лошо да вярваш в Господа. Разбира се. Децата не ги връщат при него по тая причина, защото той е религиозен. Да. Не работи, той просто е вярващ човек. Той се работи на други места, там по хотели, по... Там има нещо като тоталитарен атеизъм. Абсолютно. Диктатура. Да, ако си религиозен, това означава, че нещо, нали, според тях, нещо си... Да. Минава са време. Децата са разделени между майката и бащата на около 1000 км от майката, на 800 от бащата. При другите, средата на Норвегия. Да. Не, в институция. Абонсус. В институцията бяха сами двете деца и за тях се грижат 6 души. Сметнете какви харчове са това. Значи, за всеки един по около 25-30 хиляди крони за всеки един от тези, които ги наблюдава, защото те по време. Да, 6 души се грижат за две деца. Вместо да ги дадат на Драган, да си ги вземе, да си ги гледа, както искат децата. И както са го заявявали в съда, те ги държат в институция. Тези хора получават пари. Същата работа като при нас, както ние разкрихме случая, че при случай, когато майки, които нямат възможност да гледат децата си поради финансови и други причини, поради бедност, те отиват се обръщат към социалните служби, за да получат социално подпомагане. Вместо да получат това социално подпомагане, децата се отнемат и започват да се плащат по 700 лева на дете, на приемен родител на месец. Вместо тези пари да бъдат дали на дете на майката, което се без никакви проблеми би ги гледал, ако ги има. И ако дадат децата на бащата, тия 6 души и тая къща, да, че да гият, тия 6 души остават без работа, а къщата остава без наблюдение. Си, че това е един вид поминък от темата. Ами поминък, да, може да се каже. Да. Поминък за много хора. Не само за надзирателите, не само за тези, които там психолози, психиатри, лекари, педиатри, полиция и... Това е един общ кюб, от който всеки бърка и вади някакви дивиденти. Нали, като пари, като други, нали, форми на благини, дет се казваме. И фактически децата остават там на Драган, стоят вече колко време, няколко години. Той се бори, беше на апелативен съд, усъдиха го на апелативен съд отново. Сега трябва и да плаща и не мога да дава. Преди няколко дена децата, по-миналата седмица, началото на месеца, децата бягат от институцията, хващат транспорт, не знам точно какъв транспорт са хванали, вероятно влак, стигат до баща си, отиват си от тях, при него, няколко дена стоят там. Полицията почва ги издирва, ходят на посещение при Драган. В същото време обаче децата... Да. В същото време децата са... Ако такова да е едно столче от другите. Да, едно столче. Да. И в същото време децата са били навънка, полицията не можа да ги намери. Обаче явно, че после са оплашени и отидат и се предават в полицията, при което ги вземат и в момента Драган няма никаква представа къде се намират децата му. И най-вероятно няма да му дадат никаква връзка повече с тях.
Тоест, те си изгубиха безвъзвратно децата, защото те са отишли при. Те са били присъдени на майката, майката присъдили са по риск, те не са ги дали на мащата и ги дават просто в институция и вече те са деца са убити. Той, защото бил религиозен, до край. Не може да има, не може да ги е деца. И обаче са намери един. Обаче са намери един журналист, който е негов приятел, сърбин с двойно гражданство, който започна сега вече да публикува в сръбските медии, да, той е бил в тия сили на KFOR, какво беше, да, едно време, които хориха по Косово. Да. Да. Той е бил от тях известен и в Сърбия, известен и тук и в Норвегия. И той започна да се занимава, да видим докъде ще стигне случая. При малко си говорихме за този случай, ако може да представим, да. Това е сина ми, който също е админ в групата на българска общност в Норвегия и който активно се занимава с тия проблеми относно стратегията и относно Барневерн. Той е идвал много пъти в Норвегия, може да разкаже свои си впечатления, ако желае. В случая, понеже съм тук във Варна и затова го поканих и него да дойде на тая среща. И така. Ами сега само да уточним, че спомням, преди имаше един скандал в Норвегия. Дай да само, че мога да не се чуя. После има като такова ще го някакъв път не се чува. Снимаше голям скандал в Норвегия за отнети деца от Барневерн, които са били изгледани в порно записи, намерени в дома на един осъден педофил в Норвегия. И то часове, дълги часове, точно на отнети от Барневерн деца. Това е един психолог, който всъщност е на високото ниво в тая иерархия. На Барневерн? Да. Тоест част от тях е той. Той е нещо като върховната инстанция, която решава. Нали? Те той са като контрол над тях, така ли? Ами може да се каже, че е последната инстанция. Нали? Да. Те там си има местни общински психолози, това, но той е вече на високото ниво. Иерархията е отгоре. Отгоре. На иерархията най-отгоре, да. Всъщност той се е занимавал. В него са намерили те? Намерили са над 200 000 снимки на деца в порно такива сцени и съответно около 200 часа видеоматериали, качени в неговия компютър, след което го съдиха и го осъдиха, ако не се лъжа, на 15-ти на месеца затвор. То в Норвегия затвора е като си едно на почивка тук. Да. Тук искам да метна и за присъдата на Андерш Брейвик, който също е от квотата на Барневерн, де-факто. Той е бил тормозен от майка си. Искате да кажете, че той е отнет от Брейвик, ако спомня, че големия убиец, който изби колко, 150 човека? Не. Той 8 души в около сградата на правителството в Норвегия. Е този, който на острова, дето ги причага. И след това той в един ден прави два атентата. Да, той един атентат пред там сградите на правителството, около сградите на правителството, и при което там загиват около 8 души, мисля. И около 60 и няколко на острова Ютоя. Да. Ютоя. Това е най-големият масов убиец за Европа, да, от дълги години. Той е бил отнет от Барневерн. Той е бил по институции, изнасилван, тормозен от майка си, от разведени с бащата, тормозен от майката. Просто е имал много такова неприятно детство, следствие на което се радикализира и де-факто това е неговия протест срещу работническата партия. Все още може в нашите медии, интернет медии да се намери речта му, защитната му реч в съда. И след което тази реч беше засекретена, но явно, че по някакъв начин е изтекла, е публикувана. Аз съм е чел, даже си спечелих едно блокиране
в групата ми за един месец от надзирателите на, на Фейсбук заради тая реч, нали? В която Брейвик, разбира се, аз не одобрявам неговите методи на действие, нали, да разстрелва хора, невинни, нали? Но той де-факто казва много истини за самата Норвегия, за, за бруталния тоталитарен комунизъм в, в Норвегия. Да. Защото Норвегия е една красива, лъскава държава, завита в един много хубав, красив, лъскав целофан, обаче вътре е гнило. Исках, аз затова исках да уточним този случай, където е, става въпрос за този, който е бил високо в иерархията на Барневер, да, в който и... е намерен. За това, което, за това имам предвид, когато аз казвам, че когато се отнимат децата в Норвегия, те в социалните служби в Норвегия, Барневерн, имат доказани връзки с педофили. Това имам предвид, че са доказани връзките им педофили. Те намират един човек, който е много висок в иерархията, с стотици часове порно с деца, които са отнети и са уж под защита от Барневерн. Не само, не само норвежки, не, от цял свят е, са намерени материали. Тоест, вижда, че насоката на това отнемане, насоката на отнемането е използването им като... като плод, нещо повече. Всъщност този човек в продължение на 20 години е решавал случаи за отнемане на деца. Представете си, значи, кой решава и защо отнемането ги решава на деца. И защо ги решава най-вече. Човек, който се занимава с детска педофилия, с детска порнография. Болни хора. Нали, болни, болни мозъци, да. Между другото, ще спомена наскоро преди няколко години разкриха една голяма педофилска мрежа в Берген. Около 50 души педофили. Но какво означава разкриване? Те, те просто съзнаят тия неща в Норвегия. Но никой не говори за тях, никой не ги преследва. Разкриват нещо тогава, когато някой изкара наяве нещата. Искам тогава сега да отношим само при малко, дето точно говорихме едно нещо, че как е, нали, ние, защото при малко казахме, че за българското общество, педофилия, кръвосмешение, това е изключително най-лошото нещо на света. Абсолютно. Как го приема норвежското общество? Толерантно ли е към тези неща? И за да обясним разликата между норвежското общество и как е невъзможно техните ценности да бъдат прокарани тук, тъй като обществото е съвсем на различен принцип. За да, за да не навлизам в такива подробности, само ще ви кажа, за миналата година най-големия прайд в Норвегия, в Осло. Прайд е гей парад. Да, гей парад. На манифестацията са излезли 40 000 души. Сега, Осло е 500 000 град. 500-550 000 с приходящите мъж. Да. 40 000 души манифестират, а 200 000 души са ги гледали и им са радвали. И бяха предвождани от социалната, не от социалната, от министърката на децата и равноправието на половете в Норвегия. И от... А те имат министърка на равноправието на половете. Да, и от кмета на, на, на Осло, и от други политици. Те си имат министър на джендърството, примерно, да го приведем на нашата език. Да, аз ще разкажа и за една среща. Всъщност аз няма да разкажа, да, сина ми ще разкаже. Да, ставим, да дадим думата. Александър Желев. Да. Той ще ви разкаже за една среща с Барневерн. Някой път не става хубаво. Да. Там. Да, да, да. Представи се. Александър Желев се казвам, администратор в групата Българска общност в Норвегия, чийто основател е баща ми. Занимавам се много време с обществена дейност, както в България, така и, нали, се опитваме нещо да направим в Норвегия, така че да възбудим тяхната съвест. Но явно това е кауза твърде голяма. Те, тяхното общество, доколкото разбирам, съвсем различни ценности. Те приемат педофилията, дори в северните райони имало кръвосмешения, които са дори приемани от, като нормално от съседи и от общество. За съжаление, да. Истинското, истинското лице на Европа е именно това, за което говорите. Значи не е онова, което ни го транслират от може би 30, а може би и повече години, че Европа е най, че Европа е супер, че, нали, ние глупаците тук
българска му работа, българи глупаци, а пък Европа, нали, Запада, това е прекрасно. Това не е така. Прекрасно е само опаковката, както каза баща ми. Всичко останало вътре е гнило. И всъщност, тук мога да кажа една добра дума за Барневер, което е нещо много рядко срещано. Барневер също е, всъщност е институция, която се опитва поне по някакъв начин, глеждайки от другата неща, от другия ъгъл на въпроса, поне по някакъв начин да спасява хората и семейството и децата от тези пълни безчовечни безумства, като инцест. Това искате като... да кажете, че това е едно необходимо зло за тяхното общество, тъй като те реално така постъпват с децата си, педофилия. Да, да. Това за, за не само за Норвегия, аз понеже съм, доста съм ходил, съм се интересувал в другите страни. Това е нещо в рамките на, на, на нормалното, за която иде западна държава. Вземете историите на, на Франция, на Германия, на Дания, на Швеция и така нататък. Ами то насякъде гъмжи от инцест, насякъде гъмжи от педофилия, от екзекуции и така нататък. Абсолютно безчовешко отношение. И Барневер всъщност в, може би, аз така като си правя някаква равносметка, може би произлязва именно от благата кауза, нали, до някъде в кавички, да, така, да спасява хората от тези безумства. Мъчата млада е постоян с добри намерения. До някъде, в случая. До някъде, да. Може би даже да, всъщност е Барневер е създадена точно така. Мъчата млада е с добри намерения. Точно така е създадена Барневер, да. За да предпази, нали, част от децата, които са, наистина имат нужда от помощ. Както и тук в България, нали. Да. Но след това не, вече нещата тя стават изражда, по начин, комерциализират се и, и затова са сега в момента на такъв, в такава ситуация. Да, да, да. Това е нещо, което всъщност те дори първоначално да имало добра идея в, в това, нали, да има някаква институция, която да спасява децата от тези пълни безумства, след това обаче хора с конкретни интереси са започнали да си го... Статистиката така... много рязко нараства, сигурно 2000 деца на година при една 5 милионна държава, което... Това, не е, това е едно огромно количество. 11 000 деца на година те отнемат. 11 000? Не. Колкото разбрах... 2000, около 2000 са децата. Сумарно в институции са между... А в момента са са от годините. Да, те са натрупват, нали, и са въртете. Ние да, излизат, да. Пък други влизат. Нали, това е обаче само официалната информация. Значи, да, да, не може да става въпрос. Да. Когато комуникираш с такива, то е общо взето, нали, на, на ниво комуникация с бандит. Нали, не знаеш истината. Точно. Нали, точно. Те ти казват някакви неща, но ти всяко нещо го делиш на, на, на 5, каквото се получи, го делиш още на 10, нали, да. За да можеш да получиш нещо... Това е нещо като статистиката едно време, по времето на комунизма, където ни казаха, че след 10 години ще надминем Америка по производство. И първата петилетка, колко там сме надминали Германия и така нататък. Всяко нещо, което дават като... Аз така си правя извод, което дават каквито и да е държавни органи, няма значение къде са, като статистика, трябва да се отнасяме скептично. Достатъчно скептично и с много на ум, не само едно, че това може да бъде просто информация в нечия полза. Да, да довърша разказа за, за Осло, ами какво може да се каже за държава, която централния и парк, т.е. централния и символ, нали, централното място, на, така, което той, столицата използва за важните си поводи, там, празници и така нататък, парка, който се намира в центъра на Осло, е посветен на сатанизма. Значи, с всичките свастики, с всичките там всякакви змии и гущери, с всякакви сцени на изнасилвания, на педофилия, на групови оргии, на убийства, на инцест, насилие над всички, по отношение на всички. Какво може да се каже за такава държава, която изповядва явно, неприкрито, демонстративно сатанизма в всичките му така контрастни форми. Краски и форми. Забравих му името на... Фроген Паркин, ако не се лъжа. Фрог...
Фрюген парк или нещо такова беше. Фрогнер парк. Да. Точно бъде. Може да видите в интернет, да видите статуите, които са там. Те така са го лансирали през медиите към света, че това е най-уникалното изкуство, което може да бъде създадено. Супер арт, нали, уникални инсталации, уникален замисъл. Като на... те покачи, че едно дето ги бяха качили тук, че между еднополовата любов била възвишена. И след това, какво се случи с тия плакати, българите като будни хора ги заляхме с... Не конкретно аз или някой тук. Седящите, но нали, някой има нещо. Заляха хората с бояги, накъсаха ги, унищожиха, колко сигнали постъпиха в общината и общината буквално ден или два след това бяха принудени да ги свалят. Значи, имаше да един случай, който нашумява в интернет, който преди малко си говорихме, където едно 12 годишно дете, дето е било отнето, бито от полицай, отвлечено. Говорим, то беше доста нашумял и в интернет, вие знаете малко подробности за него. Говорим за случая на Кай. На Кай, да, точно така. Ами аз, нали, така ще спомена сега. Случая на Кай, детето е от смесен брак, норвежко-канадски брак. И когато отива в училище, нали, да учи в норвежкото училище, започват да му се подиграват, да го малтретират там децата, нали, че не се справят добре с езика и така нататък, при което родителите заявяват на училищните власти, че ще спрат детето от училище и ще почне да се обучава като частен ученик вкъщи. При което те казват, да, добре, хубаво, всичко е наред. В един момент обаче, след месец някъде, изведнъж от тях се появяват полиция и социални работници и детето разбира, че идват за него. Съответно, скача през терасата и хуква. Това става в февруари. Хуква през терасата, започва да бяга, при което полицаите тръгват след него, то обаче решава да се върне към дома си, тръгва към дома си, в същото време го пресрещат и други полицаи и най-накрая на някакви метри, там 20-30 метра от дома, го събарят в снега и започват да го насилват, да му сложат белезници и така нататък. Да не сложат филма, да. Видеото е брутално. Аз съм го качвал доста пъти, качено и в много и в норвежки медии свободни, качено и в международни медии, английски, американски, всякакви. Просто уникална жестокост. Искате да кажете, че се бил арестован, т.е. аз го гледах, арестуваха го точно както фашистите както са хващали партизаните, както комунистите са хващали земеделците. Точно така. Има и един друг случай на едно бебе, което е доста нашумял. Майката е американка, бебето го отнемат, защото преценяват, че тя не може да се грижи за него. Сега какви точно са мотивите, няма да се спирам, но ще се спра на другото. Тя започва, информира Барак Обама, информира американските власти, които в известна степен се намесват, някои отказват да се намесят и така нататък. Водят се дела. Минават години, 5-6 години. Бебето става голямо. Обаче започват да се чуят как да... Дали, социалните служби решават и да му сменят и името, и самоличността, и всичко, нали? Ще едно защитен съдиш срещу мафията. Абсолютно, да. Сменят му всичко и то няколко пъти, за да не може майката... Програма за защита на свидетелите. Тя е казала, че тя ще го открие, нали? Тя ще си го прибере детето. И те го сменят на няколко пъти и местоживеенето му, и самоличността му, ти и всичко. Пол, как пола не са му сменили още? Уникални случаи просто. Ами... Случая с индийските близнаци. Разкажете, да, аз това искам да... Случая с индийските близнаци е също в много-много известен и
той пък още по... Разкажи, че защото хората повечето нашите не са ги чували тези неща, защото има цензура. Знаете, че тези неща не стигат. Индийско семейство в Норвегия с две деца близнаци, които живеят в, по техния си индийски начин на живот. Да. Традиционен. И, да, традиционен. И понеже децата са малки, майката там и бащата си спът с тях, примерно, нали, да, през нощта. Затова научават социалните служби, отнемат децата. Отнемат децата. Дават ги в приемни семейства. След което се дига ужасен шум. Индия в същото време е един от най-големите потребители на Теленор. Норвежката най-голяма държавна мобилна компания, нали, за мобилни услуги. Оперира на индийския пазар с 14 милиарда инвестиции. Когато става известен този случай, се дига голям шум, почват експертизи, почват някакви други неща. Случая върви около година така, след което социалните служби следствие на шума решават да преразгледат решението си и да дадат детето на чичото. Чичото пристига от Индия, след което, както е дадено детето на чичото, децата на чичото, след което ги изнасят от Норвегия и случая... Пак бягството. Спасението. Да, пак бягството. Но тук има известна форма на икономическа принуда спрямо Норвегия. Да, да, защото това ще е да кажа, че защото, ако не е имало това натиск, едва ли ще да бъде разгледано това решение? Защото индийските власти категорично са казали, че ако децата на индийското семейство не бъдат върнати нали, под някаква форма, то Индия ще прекъсне договора с Теленор. Ясно. Еми, индийската държава ами, същата. Случая ще разкаже и случая с румънското семейство Боднарио. Пет деца отнети едновременно в един и същи, всъщност четвъртия отнети двете от училище директно. Да, точно това е само за прекъсване, само една, че мисля, че това е важно да обясним как се отнемат децата. Децата не се отнемат по начина, който става в България. Връчване на заповед, взимане на децата и така. Просто той, детето отива на училище и не се връща. Търсят го в полиции, в социалния, всички дигат ръце. Това е все едно от повелението на комунизма, беседно изчезнаните в безотговорните дни след 9 септември. Изчезва, отива в милицията и изчезва. Той човек не може да ме намери. Намират го след една година в лагер, примерно, а пък в техния случай намират след една-две години в приемно семейство, което те не знаят къде е, нищо не знаят. По този начин нито се връчват заповеди, сигналите са анонимни. Точно това искат да внедрят с тази стратегия. Според българския закон анонимен сигнал не се разглежда. Само с автора сигнал се разглежда и има съответните срокове за излизане на проверката с решение. Но по българския закон анонимни сигнали не се разглеждат. С тази стратегия се въвеждат и анонимни сигнали. Това е една възможност всеки да си подава сигнал или да се правят фалшиви сигнали, после се отнемат тези деца и процедурата ще ви разкажа. В този случай с румънското семейство, той е пак смесен брак. Те са религиозни по същия начин, но някой докладва, че на Барневен, че децата са малтретирани, смисъл, че са бити, да речем. Нали? Следствие на което решават поспешност да ги изведат, двете ги вземат направо от училището, двете ги вземат от къщи, а на следващия ден се връщат за най-малкото за бебето, при което се дигна огромен скандал. Над 20 държави и над 60 града излязаха в целия свят, понеже тяхната религиозна общност разпространи информацията по нейните си канали. Да, да. Това предизвика всичките места, където има такава общност, да излязат на протест. Подкрепиха, излязаха. Дори чак и в Австралия имаше протест. Следствие на което, на този шум, в рамките на 4-5 месеца въртяха децата по приемни семейства, мисля, че бяха в 3 приемни семейства, и се принудиха да ги върнат. След като ги върнаха, семейство Боднарио си отиде в Румъния и се приключи случая. Само за информация на тези, които гледат това видео, ще кажа, че в Норвегия раждаемостта е спаднала на 1,62.
всички много добре знаят, че в скандинавските държави обикновено има по 3-4 деца, ако не и повече в семейство. Но в този случай, след всичките тези неща, които се случват в прекрасната държава Норвегия, раждаемостта е спаднала на 1,62. Остра нужда от работни места има вече, защото чужденците също, които имат деца, се изнасят. Включително и наши българи, включително литовци, поляци, чехи, унгарци и всякакви други, които са там. И де-факто аз си мисля, че в един момент и петролните пари ще свършат и ще свърши, защото... Северно море. Трябва, да, петрол, трябва от някъде да идват пари. Нали? Да. Ако няма кой да прави брутен вътрешен продукт, какво става? Ми, като няма и кой да работите. И тук да уточним на нещо, че примерно един статистик ще каже, нисък е приръста, обаче населението се поддържа на едно ниво. Това е така, защото населението винаги се запълва с имиграция, с незаконна имиграция от Афганистан, от Далечния изток, хора, които няма да почнат да работят в заводите на Siemens, хора, които няма да започнат да работят в високотехнологичните заводи на Audi, на Mercedes и няма да произвеждат качествена продукция и няма да работят за брутния вътрешен продукт на държавата, те само източват социалната система. Mm-hmm. Нека си нами да разкаже за двете срещи с Барневерна, едната в Кристиансън, другата в Осло. Какво обсъждахме там и как се случиха нещата? Защото те, ние ги принудихме да наприемат. Mm-hmm. Ние отидахме и заявихме, че искаме да направим срещите. Да. И съответно влязахме в Кристиансън, в службата на Барневерна. Да. Как протекаха тези срещи? Сложихме камерата на това и без да питаме, без нищо. На стативчето и тя каза, тая шефката на Барневен, каза, ами вие сега тук не ма снимайте мене, защото нещо са ми правили на очите, нали, и изглеждам лошо. Добре, тя и без това се изглеждаше лошо, ама както и да е. Та нека да кажа няколко думи за тези срещи. Ние ходихме да им искаме сметката, да видим защо, как се мислят те тази работа, да отнемат наши деца. Това за български отнети деца? Да, за български и източноевропейски. Да, да, разказвам. Източноевропейски, да. Аз, нали, като човек, който достатъчно добре се интересувам от, достатъчно силно се интересувам от, нали, фактология, аз не ги деля български или са сръбски, македонски, руски, украински или полски са тези деца. Те са наши деца, те са източноевропейски. Ние сме едно цяло семейство от народи. Това и обясних на тях в срещата ни в Кристиансън. Това е един начин на мислене също. Един начин на мислене. Един език, идеология, който... един принцип. Да, ние имаме един и същи език, който е просто с различни диалекти. Да, да. Славянски език и оттам нататък вече тръгва да се разпространява различните езици. Да. Литва от Кримитория. И дори много преди това, но това е, нали, предмет на тук... Там вече е писмеността говорим, иначе говорим муста преди това. Това им обяснихме, че ние сме една група народи. Те, когато отнемат едно македонско дете, те си имат проблем с цялата общност. Отнемайки едно руско дете, те си имат отново проблем с цялата общност от народи, които сме ние, източноевропейските. Отнемайки едно българско дете, по същия начин. Ние заставаме винаги един след друг. Един за друг. Ние обяснихме, че те не могат да се правят каквото си искат. И ако имат изобщо някакви, нали, претенции към това, кой как си гледа децата, те трябва да го, това да го правят, нали, да изкарват проблемите наяве, като, нали, проблеми, които са необходимо да бъдат обсъдени обществено, или най-малкото, което е пред диаспората от тази общественост, която е, към която принадлежи детето, и тогава вече да се вземат някакви мерки, каквито и да са те. Ние обяснихме, че знаем какво правят, знаем как превишават къде що може своите права и как са създали около себе си
хиляди пъти повече разрушения, отколкото ползи, за които се бият в гърдите пред медиите и пред родителите, които се правят на задължение. Ти как се оправдаха за тези отнимания на деца? Защото това е наистина една огромна статистика, която е ненормална за 5 милиона държава, 2000 деца на година. Това е една тенденция, която може би заставля и голям процент от раждаемостта. Как да се оправдават? Те, общо дето, правят всяко нещо с такмистика, нали? Ние им говорим за някакви неща, те взимат там, дето ние казваме, от 9 кладенеца вода ще донесат, само и само да си да обяснят, че са прави, нали? Всичко има наред. Та заместничката на тази въпросната госпожа директорката, която не искаше да застане пред камерата, заместничката каза, ами аз си гордея с това, че работя в Барнабер и отнемам деца. Па какъв човек може да, нали, да си, да го кажеш това нещо, да се гордееш, че отнемаш на хората децата. Но пък, нали, въпреки това, че така се опитаха всичко какво правят да се оправдаят, че са прави, те си признаха, че да, ние понякога правим грешка, казах. Понякога правим грешки. Което беше, според мен, много ценно, нали, така да го получим. Жалко, че нямаше възможност това да го запишем, понеже те не искаха да... Те си признават, че грешките, въпреки че техните грешки винаги са фатални, тъй като да отнемеш дете и да му отнемеш бъдещето, е винаги фатална грешка. Абсолютно фатална. Тоест те предпочитат, както има, нали, два възможности, като говорим за престъпление, затвора, дали е по-добре свободен престъпник или невинен в затвора, те предпочитат по-добре отнето дице, отколкото 1% риск да има за него. Така ли? Те разсъждават. И то, ти така, правят, че просто... всяко нещо е риск. Тоест, да. Ти от... Точно това е сега, да говоря, да. Да разграничим нашите, това, което ние разбираме под риск и това, което те разбират под риск. Да, защото... те имат план. Да, кажете, имат как... план, да, те имат план по отнемане на деца. Всеки месец, всеки един служител трябва да отчете колко деца е отнел или е способствал да отнеме. Да. Те имат държавен годишен план, нали, там, план за полугодие, за 3 месечи, месечен план. Те си имат, всичко е разпланирано при тях. Те имат план колко деца трябва да бъдат отнети, какъв пол, каква външност, каква националност, за кого да бъдат отнети, къде насочени, има и страници, има и страници. Това е нещо като каталог, се надумава. Абсолютен каталог, да. Всеки може да отиде в Барневен, да заяви... Това както, примерно, в България се говори, че има каталог, примерно, на фолк певици и на манекенки, така там да, има каталог, да, това е деца. Търговия с деца, опакована в грижата за тях, което се опитват и тук да направят. Грижата за децата, опакована в стратегията за децата, е всъщност търговия с децата. Ясно, разбрах. Еми това, което е интересно, да. Те имат план какво трябва да направят. Мисля, че в държавата на златките имаме каталог на фолк певици, каталог на манекенки, а в държавата, възвишената държава Норвегия, имаме каталог на деца. Педофили. Да, всеки може да звънне или да напише и да каже, искам да осиновя дете с такава външност, с такава националност, с такъв пол. Те трябва да го минават някакъв курсове там. Значи те ги отнемат дори на принципа на търсенето и на предлагането. На пазарния принцип. Именно те предварително се заявяват. Какво търсят? Да, всеки какво може да отиде да заяви какво търси. Тоест в такъв случай нещо, което не се търси, а трябва да бъде отнето, примерно е под риск, може да не бъде отнето, а пък в другия случай, когато се търси другото, без да има риск, се отнема, просто за да запълни това, което се търси. Именно, ние започнахме от това, че... Да. Има и сайт, който е, който се казва, доколко се спомням, може и да бъркам, но Small Barn Bank. Значи, това е банка, такъв интернет сайт, банка за малки деца, за бебета. Където бебетата са показани, някои, нали, всъщност са описани, нали, снимки не знам дали има, но те са описани там. Като антропометрични данни. Нали, примерно, сини очи, дължина коса, килограми, височина, нали, каквото такова. Характер там. И това нещо всеки може да си избира, нали. Да. И отидеш и се заявяваш, ето, дали искам, ето, това дете да речем, да го осиновя. Да. Или там да бъда приемен родител. Да. При което вече ти правят някакво обследване, нали, какъв си, що си, нали, дали имаш възможности.
И ето, буйром. Ясно. И си го вземаш. Купувате. Искам да разкажа и два, още два случая, да, това... които са много интересни. Значи, единият случай е по-известен, защото той е, излезе и в медиите за него. Но аз първо се спра на другия. Да. Това е мой приятел, който живее в същия град, Кристиан Санд. И женен за българка. Има собствен бизнес, казва се, той ми е дал право да, да му казвам данните, нали? Казва се Владимир Хаджийски и е от Смоленския край. От доста време е в Норвегия, долу-горе по същото време е дошъл, когато и аз. Значи, говорим за 10-11 години. Създаде собствен бизнес, при което му се родиха три деца. И двете деца ходиха на, на училище, третото още не беше родено, говорим за миналата година. Около май месеца случва това нещо. Значи Влади, децата му, големите, ходиха на градина и имат някакво дерматологично заболяване кожно и им излизат някакви петна по, по лицето, нали, понякога. При което службите се активират и започват разследване. Ходят един-два пъти от тях, влизат му в къщата. Да не се разбори детето, смятам. Да, влизат му в къщата, събличат децата да видят дали няма някакви белези от насилие, при което Влади и жена му просто в, в ужас и паника, нали? И се чуят какво, какво им се случва. Те не им дават никакво обяснение. Жена му е бременна в почти 8-я месец. Влади дойде при мен и вика, така и така искам да се срещна с теб и да си поговорим, защото ти си по-наясно с нещата. Седнахме, говорихме. И той вика, кажи ми какво да правя. Мисля, вика, да по някакъв начин да се изнасяме от тук. Викам, Влади, при тебе нещата са напреднали много. Най-добре е да вземиш жена си и децата и да ги заведеш в България и тя да си роди в България. Той вика, не мога, защото вече е почти 8-я месец, почти 9-я месец, да кажа там. Значи, тя, края на 7-я, началото на 8-я, нали? Вече, вика, е много опасно да се пътува, напреднала бременност, толкова километри, много опасно да се пътува. Със самолет също е опасно. Така че вика, трябва по някакъв начин да останем тук и да, да роди тук. И му казах така. Значи ти проявете всичко възможно да им замазвате очите с усмивки, с това, с онова, нали, каквото. Като ви кажат падни, падни, легни, легни. Каквото ви кажат, то и правите. Усмихвате им се. Няма да им противоречите, нищо няма да таковат и ще гледате по най-така невинния начин да се отнасяте с тях, при което тя роди, след което изчакаха да излезе акта за раждане, защото той излиза след около две седмици. Аз бях говорил с бившата посланичка в нашето посолство с Румяна Митрева, да му окажат пълно съдействие, нали, по най-бързия начин да му издадат пасаван за детето, за да може да се прибере в България. В болницата, докато са били, жена му е казвала, нали, че постоянно са били около нея, това, онова, нали, така, така, така. Тя по най-такъв, нали, спокоен начин, нали, приемала и всичко, което и кажа, това е правила. Отървали са, Влади, след като взеха пасавана, след като взеха акта за раждане, директно в посолството, пасавана и в България. Влади, сега, доколкото знам, си разпродава там или нещо прави с бизнеса си, нали, и смята да се установява. Дистанционно. И това е. Следващия случай е, той, който излезе в медиите, на нашата сънародничка от Бургас, Емилия Арсенян. Делото вече нейното е в Страсбург, чака да влезе в съда. Защо още е отнето това дете? Това е отнето преди 7 години вече. Той, че значи 2012-та мисля, че е случая, когато
тя женена за арменец, отиват в Норвегия, той като беженец, там се намират, тя... Намират се там, там са, всъщност, там им се ражда и детето, при което в един момент се оказва, че една тяхна съжителка там, която е била в този лагер за беженци, ги наклеветява, че те малтретират бебето. Веднага следва отнемане. Без проверка. Точно така. Явяват се на първа инстанция и тази, която ги е наклеветила, си признава, че е наклеветила. В същото време бебето вече е дадено на приемно семейство. Не се връща. И не се връща. Въпреки, че клеветата е доказана. Те минават през всички инстанции. Окръжен съд, апелативен съд, Върховен съд. И де-факто казват, нали, в съда казват, че детето трябва да се върне, но Барневерн отказват да го върнат с мотива, че то вече не говорило друг език, освен норвежки. Искам да ви кажа сега следното. Ако беше... смешен мотив. Да. Ако беше в при биологичните си родители, това дете щеше да говори руски, арменски, турски, български, норвежки и английски, защото английски учат в училище. Да. Щеш да говори 6 езика. Сега в момента това дете е фактически усъкатено. От страна, психически от към страна. И психически, да. Но той е отнето като малко. То, сега в момента, нали, се среща с майка си, обаче е шокирано. Нали, една жена, която идва от време на време и му носи играчки, нали, то все пак на 7 години детенце, нали, мъничко. И тя продължава да се бори. Делото ще мине скоро сигурно пресъда, защото е заведено още 2017 година. Да видим какво ще се случи. Тук сега, като почнах да говоря за това, се срещаме за един друг случай, който в момента се чака решение от съда в Страсбург, в което решение най-вероятно Норвегия ще бъде осъдена. Случаят Труде Лобен. Това е норвежка, на която са отнели детето през 2009-2010 година. Което също, нали, минава през всички инстанции, но отказват да й го върнат. Делото мина, ако не се лъжа, септември или октомври, и решението всеки момент трябва да излезе. Там случай е пак такъв, нали, съмнение за някакво малтретиране. И кое е фактически най-интересното? На Върховен съд делото мина тогава, нали, септември-октомври. Норвегия изпрати 10 души юристи, адвокати и да защитават Норвегия в Страсбург. Тя се яви, една маничка женичка, толкова да. Така, разбираш ли, слабичка, се яви с нейния френски адвокат. Най-ла френски адвокат. Защото мисля, че мъже е француза. И де-факто отделно от това Норвегия изпраща агитка от стотина души. Платени, които да отидат там. Да протестират. Не да протестират, да присъстват в залата. Да натискат. Психологически натиск. Да натискат съда. Да, психологически натиск. А съдията, това аз съм публикувал в групата, наскоро качих част от едно изказване на техния адвокат, който защитаваше Норвегия, където, нали, той прави тенденциозни изказвания, нали, но в защита на Барневерн и Норвегия, но искам да спомена, че това дело към него следствие на този шум, който ние дигнахме и пресконференциите, които давахме, нашите български власти, за което искам да благодаря, взеха отношение и застанаха на страната на Труде Лобен. Нашите, чехите,
Те и Вишеградската четворка са заставани със сигурност. Полша, Словакия, Унгария. Словакия, мисля. Абе, 6-7 държави застанаха на страната на Труда и Лобя, но официално заявиха, че подкрепят това. Доста интересни случаи. Аз затова настоях да срещнем, за да мога да... Аз мога да изкарам и още, ама... То това е, мисля, че са напълно да достатъчно. Да, виждате, че нашия събеседник е доста запознат и с доста опит с проблемите на отниманията на деца в Норвегия. Целта и смисъла на това видео беше да ви отвори очите в насока на това, че тези неща, които се говорят, че отнемането на деца може да стане за бутафорни причини, с анонимни сигнали, с абсолютно никакъв път за връщане на обратно, въпреки доказване на неправилната им теза, виждате, че е наличен. Както виждате в Норвегия, това се случва ежедневно. Става въпрос за 2000 отнети деца на държава с население под българското население. Българското население е над 6 милиона и половина, а тяхното е 5 милиона. 2000 деца на година би било един много висок процент от раждаемостта. Става въпрос и за една търговска организация, която всъщност работи в насоката на печалба. Разпределя, пуснала акциите си на фондовата борса, където отделните брокери играят с тези акции нагоре и надолу, както се играе в бингото. В настоящия случай виждате, че тази стратегия на детето 2019-2030, срещу която се борим и която трябва да се борим и която не трябва да бъде приета, е точно финансирана по този норвежки механизъм и следва да дава отчет пред своите спонсори за прилагането на тези техните извъртени принципи, които нашето общество така или иначе не приема. Виждате, че тяхното общество е по този начин е изградено на принципа на педофилията, на принципа на хомосексуализма, на инцеса, което е доста различно от нашите сващане по нашите географски ширини. Затова смятаме, че тази стратегия на детето, създадена по норвежкия финансов механизъм, няма развитие по нашите географски ширини и не следва да бъде приета в България. Хората, които си мислят, че ние се борим с вещици и си измисляме мечки, с които да се бием, които живеят само в нашето въображение, виждат, че това нещо не е така. Българи, които живеят в Норвегия, които са мислили, че ще живеят нормален живот в една доста развита държава, която се тиражира като една от най-високо развитите държави в света, виждате, че живота там не е точно такъв, както се представя. И виждате, че нашата социална система, колкото и гнила и порочна да е тя, все пак е едно ниво по-морална от тяхната. Точно така. Това, което искам да ви кажа, приятели, и ще ви държим в течение на нашите инициативи, няма да спра до сега. Подавам последна дума на моите събеседници, да могат да кажат всичко, което искат да кажат, което са пропуснали до сега и което трябва според тях да стигне до зрителите в България, за да се отворят очите за опасността, която е надвиснала над нашите деца. На финала искам да покажа логото на нашата група Българска общност в Норвегия и всеки, който иска, може да се включи в тая група, да чете и да се информира. Голяма част от материалите са взети от норвежки медии, които са свободни. А съответно в тази група избягваме политизиране на групата. Общо взето сме наблегнали на Барневерн случаите, на нашите социални служби, това, което правят, и съответно за неща, които всъщност касаят българите, живеещи в Норвегия. Така че всеки може да се включи. Отделно от това, ако някой иска, може да се присъедини към групите не на стратегията за децата 2019-2030 като централна група, и регионални групи има създадени към тази група, на която основна група аз съм също модератор. В тая група основно
пък са... Това е групата, на която сме се обединили много организации точно вътре така. И се борим с общата цел да свалим стратегия на НИТИ. Точно така. Знаете, нашата организация Български юридически комитет, с която сме върнали може би две дозини деца от социални служби в България. Сред съдебни дела и ние участваме в тази група и в тази организация. Няма да спрем, докато не съборим тази стратегия. След тази стратегия, която я съборим, ще измислят нещо ново, както след Истанбулската конвенция измислиха стратегията, но това не трябва да ни отчаива и не трябва да ни спира, тъй като тази борба е за бъдещето на нашите деца. И за да не дойде един ден, когато нашите деца да ни обвинят и да кажат защо не направи нищо на времето тате, трябва ни в момента да действаме. И още една секунда искам да кажа, че наши материали сме изпращали и на президента, който въобще не взе отношение по този въпрос, и на омбудсмана, имахме и срещи с омбудсмана, и в DAST, в Агенцията за закрила на децата също сме били на срещи. Раздадахме в парламента над 120 наши декларации протестни. Разпространявам и в норвежките, където попадна в административна сграда или административна служба, разпространявам и наши документи и декларации, за да мога да предизвикам техните служби за диалог. Но диалог все още няма. Така че благодаря за вниманието. Искам да кажа и аз нещо накрая. Това, което се случва, ние трябва да го съберем в един общ пъзъл. Нещата, които се случват около нас, не са отделени едно от друго, а всъщност са разните подходи на една и съща организация към нас, към сграбчването на нашите семейства и деца. Значи, елементите са следните. От една страна Истанбулската конвенция, другата страна олелията около това, че жените били изцяло в опасност, а пък кой е насилника? Насилника, някакси така не го споменават, като предполага, че ние сме достатъчно интелигентни да се досетим, че априори насилника е изцяло и винаги мъжа. От трета страна, стратегията за детето. И още ред други неща, но да речем, че това са, нали, така, главните елементи, главните инструменти, с които те в момента работят. Всичко това е част от един коварен план. Виждате, статистика, стъкмистика, нали, извъртат нещата както на тях им е удобно, по казармения принцип. Абе ти, що са шапка, бой. Нали? Абе, що си без шапка, пак бой. Нали? По същия начин и те се опитват това нещо да го прилагат по отношение на мъжете, по отношение на жените, по отношение на децата и по отношение на семействата. И в момента цялата атака, която търпим последните години от институции, от закони, от стратегии и така нататък, е насочена само и единствено към едно нещо. Изцяло да разруши семейството в България, изцяло да разруши мъжа, да разруши жената, да разруши детето. Да ги настрои един срещу друг, да ги сблъска и да ги контролира. И след това ги контролира все цяло. Да. Това е новото единчество. Това е социалната бомба, разработена в Норвегия. Унищожава най-малката клетка в обществото. Наречена, това е социалната бомба, разработена в Европа с още по-западни пари, наречена новото еничерство. Сега, като стана въпрос, само две думи приключвам, стана въпрос за тази конвенция, че е защита на жените и така нататък. Има достатъчно закона в България, достатъчно красноречив, който достатъчно защитава жените. Многократно съм казал, че законите в България са достатъчно красноречиви, за да могат да защитават определените обществени отношения.
но те не се прилагат. Лошо е приложението, лошо е хората, които прилагат, лошо са органите, които прилагат законите избирателно, по поръчка, по телефон, по поръчка, по телефон, с телефонно право и правото на финикийския знак. Когато говорим за защита на жени, многократно сме се обявявали в защита на жените, когато бяха изнасилвани от мигранти. Тогава никой не застана на страната на жените. Когато сега, когато искат да защитават, когато искат да отнемат деца, си измислят конвенция, която, която защитава уж жените, обаче вътре се вкарват понятия непонятни, термини непонятни за българската правна система и българския морал. Така че тези неща българския конституционен съд, най-висшия съд в българската държава, ги отхвърли като апротивоконституционни и не ги отприема. Фоента започват с едните алтернативни методи, стратегии за дете, стратегии за това. След това ще измислят някаква програма, другото ще е план, те ще го наименуват по различни начини. Целта е една и съща. Просто разделен и владей. Унищожаване на традиционното семейство, зомбиране на нацията и лесни гласове, които да ги поддържат всеки път. Това, което исках да ви кажа, приятели, не искам повече да ви отекчавам, защото наистина стана доста дълъг разговор, който аз в последствие ще трябва да ще го разбия на части и ще го публикувам в различните канали и в групата също на нашия български юридически комитет и навсякъде, където, тъй като това нещо вие ще го чуете, когато го гледате, няма да ви казвам къде ще го видите. Това е, приятели. И тъй като вече дори се уморихме на доста време говорим, наистина вижда, че случаите са много и са неизброими и са доста интересни. Затова беше важно да ги изкажем в края. Това е, приятели, да живее България и смърт за предателите. Yes.